Здравейте, колеги! Казвам се Диляна Лулчева, собственик и управител на Център за работа с деца Барборела към Фондация Когнитъс. Миналата година ви разказах за нашите логопедични групи и за успехите, които постигаме с децата, които ги посещават. Тази година, съобразно темата, ще поговорим за изкуственият интелект в логопедията и за създаването на логопедични AI агенти. Щеше ми се този разговор да бъде наживо и да ви се представя в Албена, но тъй като имам честта да съм майка на това 5-годишно момиченце с буйни коси, това е Дима, не можах да тръгна. Тя е с дефицит на внимание и хиперактивност и силно импулсивна. Но въпреки, че се казва, че децата с дефицит на внимание имат затруднения с усвояване на времето, тя знае дните от седмицата, след наистина усърдна работа с нея и вече има и представа за време и за разлика от миналата година, тази година разбра, че 4 дни не са точно утре и изпадна в емоционален катаклизъм, който продължава и до сега. Не се е успокоила напълно, че няма да замина, много е тревожна. Затова и взех това трудно за мен решение да остана в София и да запиша това, което имам да ви кажа. Разчитам на вашата емпатия, както и на професионализма ви, да останете и да чуете това, което имам да ви кажа, въпреки че няма да бъде наживо. Никога не е същото. Надявам се скоро да имаме възможност да поговорим по темите, които ще засегна днес. А кои са тези теми? Ще поговорим накратко за изкуственият интелект в логопедията и неговите приложения и малко по-обстойно за създаването на логопедични AI асистенти и агенти, както и ще ви представя прототип на един такъв агент, наречен TeraLogos, който тествам в различни платформи, т.е. създавам в момента прототипи в различни платформи, за да преценя с коя платформа да работя в крайна сметка. Ще засегна някои етични аспекти за финал. Със сигурност няма да изчерпим всичко свързано с изкуственият интелект и се надявам скоро да можем да дискутираме на живо, тъй като ще е трудно в този формат. Изкуственият интелект в логопедичната практика има множество приложения, но преди да се спра върху тях, ми се иска въобще да дефинираме какво е изкуствен интелект и също така да ви разкажа в една скоба откъде идва моят интерес към него. Първите ми срещи с изкуственият интелект, осъзнати, бяха между 2003 и 2009 година, когато бях студентка в университета в Мюнхен и когато мечтаех и почти бях на крачка да започна докторат, свързан с невронни мрежи в когнитивните науки. Това не се случи заради мой личен избор, но интереса ми остана и затова и днес ще ви говоря по тази тема. В този период имах възможност да се запозная с парадигми, които излизат отвъд простия въпрос nature-nurture и съответно много по-адекватно описват човешкото развитие и мислене, а именно конекционизма и емерджентизма. И невронните мрежи са едно от приложенията, т.е. те демонстрират как функционират тези парадигми, научни парадигми и колко мощни са всъщност те. Имах възможност да бъда стажант в Макс Планк институт, където тези модели се използваха и съответно да виждам и реални експерименти с малки деца, които унагледяват по различен начин тези модели. Невронните мрежи, които се използваха тогава, със сигурност нямаха тази мощ, която имат сега, но вече бяха набрали скорост и със сигурност тази скорост беше започнала от 90-те години, за да доведе до това, което виждаме днес. И един от водещите им параметри е това, че те можеха да се самообучават. Имаха така наречения backpropagation алгоритъм още тогава.
с идеята, когато резултата, който произвеждаш, не съвпада с очакваното, да могат да се самомодифицират, т.е. връзките между невроните и теглата им да бъдат модифицирани. Няма да навлизам в повече детайли днес. Тези от вас, които бяха на вебинара, който създадах по темата, чуха малко повече по въпроса. Темата е изключително обширна. Създала съм една Вен диаграма. Всъщност, първо исках да ви кажа как точно дефинираме изкуственият интелект, тъй като това движение за създаване на такъв започва от 60-те години насам, като един от основоположниците е Алан Тюринг. Това, което разбираме под изкуствен интелект, е област от компютърните науки, която се занимава с разработването на алгоритми и системи, способни да възприемат, разсъждават, учат и действат в сложни среди. Това не включва само ChatGPT, а и умни роботи, които предстои да наблюдаваме следващите години. Като целта е симулация на човешките когнитивни функции чрез математически модели, невронни мрежи, машинно обучение и други методи за обработка на данни. Тази Вен диаграма, която виждате тук, още веднъж съм нагледила как изкуственият интелект цели да настигне или дори задмине човешкия, естествения, което вече вероятно се случва в някои области. Това е възможно чрез така наречения machine learning, машинно обучение, като има различни типове машинно обучение. Това, което се използва при моделите, които ние вече ползваме, е свързано с огромни данни, огромни бази данни и алгоритми за самообучение, извличане на статистически патърни и вероятности от тези данни, без да се предзадава твърде много информация предварително, т.е. модела се самообучава на принципа на статистики. За целта се използва дълбинно обучение, Deep Learning и самите мрежи се наричат Deep Neural Networks, защото съдържат много слоеве, за разлика от прототипите си в миналото, които съдържаха по-малко слоеве и съответно и бяха с по-ограничен капацитет за обработка на данни. Вследствие на това днес имаме така наречения Generative AI, моделите, които ползваме като ChatGPT, Gemini, Llama на Meta, Claude на Anthropic и говорим за така наречените фундаментални модели, които могат да бъдат тренирани с различни данни, езикови, както са големите езикови модели, с визуални данни за генериране на снимки в последствие и на видео, аудиоданни за генериране на музика и гласове и множество други, които са специфични, включително и химически, математически модели свързани с писане на код. Няма да задълбавам повече в тази тема. Казвам тези неща с оглед на това, че е важно да се питаме все пак модела, който ползваме какъв е. Те се и трансформират. ChatGPT беше езиков модел. В момента това, което се появява като последни версии, са мултимодални модели, свързани с генериране на различен тип информация, най-вече визуална и езикова. И смятам, че вече дори не стои въпроса дали да ползваме или не, а какви ползватели ще бъдем на изкуственият интелект. Пасивни бихме били, ако просто сърфираме в интернет и въобще се движим в дигиталния свят, който става все по-дигитален. И данните, които ние предоставяме, ги използва изкуствен интелект. Активно ползваме тогава, когато ние задаваме задачи на изкуственият интелект, дали да ни създаде някоя рецепта на базата на това, което имаме в хладилника, да ни преброи калориите в яденето, да снимаме някакъв обект на улицата, да попитаме какво е, или чисто професионално за нашите логопедични цели и терапевтични. Това е активното ползване, а генеративното ползване е тогава, когато ние се опитваме да взаимодействаме с изкуственият интелект и да създаваме асистенти и агенти, които да имат някакво ниво на автономност, но да ползват данни и съответно да бъдат много по-точни и професионално ориентирани, отколкото са общите модели, които ползват всички. Тоест, ние да създаваме заедно с изкуственият интелект автоматизации и съдържание, което е по-качествено, защото притежаваме данни. Не случайно в бъдеще се смята, че данните ще бъдат новото злато и не случайно много хора се обучават за дейта, така наречените data scientist.
Тук виждате понятия, които смятам, че са важни, за да може да разбирате какво правите, когато застанете срещу изкуственият интелект. Няма да минавам през всички тях, ще кажа само, че е важно да правим разлика между General AI и Generative AI. General AI е изкуствен интелект, който все още уж не сме постигнали, но някои хора казват, че сме. Това е интелект, който действа целево и има самосъзнание. Generative AI са моделите, които ползваме в момента през чат-ботове като ChatGPT и Gemini на Google, които на базата на огромни бази данни генерират ново съдържание, когато ние им го поискаме. За какво можем да използваме тези модели в логопедичната практика? За административни цели на първо място, като създаваме графици, темплейти за анамнези, като индивидуализираме отчитането на прогрес спрямо дадено дете, също така като автоматизираме писането на имейли с колеги и с родители. Можем също така да създаваме скрининги, дебело подчертавам, те няма да бъдат нормирани, не можем да ги използваме количествено, за да сравняваме детето къде се намира спрямо извадка, защото такава няма да има, но могат да бъдат индивидуализирани и допълващи спрямо нормирани скрининги, тъй като може да зададете параметри, които да задавате въпроси на родителя в последствие, които са по-специфични спрямо индивидуалния случай. Терапевтични материали, може би най-честата употреба в нашата сфера. Може да създавате персонализиран стимулен материал, така че на децата да им е по-интересно спрямо това, което те са ви разказали за интересите си, тези, които могат и са вербални. Може да създавате нов стимулен материал за автоматизация на звукове, работни листове, текстове за допълване. Можете да създавате така наречените social stories, диалози за трениране на социално-прагматични умения. Можете също така да работите чрез изкуствен интелект за дисграматизъм и да таргетирате синтактични и морфологични аспекти, които не са развити напълно при дадени деца. На четвърто място можете да повишавате професионалната си квалификация, като правите обзор на по-голямо количество литература чрез изкуствен интелект и го карате да ви създава резюмета, които са фокусирани спрямо теми, които вас ви вълнуват или специализирате в тях. Например, аз често ползвам приложението Notebook LM, където задавам няколко видеа по дадена тема и литература и то създава подкасти, докато чистя и оправям вкъщи, го слушам или докато вървя по улицата. Така че да имам по-фокусиран достъп до информация, до която иначе просто не стигам поради липса на време. Също така може да създавате презентации, графики за тези презентации, може да ви помага при писане на статии. Помага, казвам, а не да ви ги пише, защото не е добра идея. И вече стигаме до това, за което ще говоря след малко, след като ви покажа няколко мои лични примера с изкуствен интелект създадени видеа. Това са автономните услуги и по време на вебинара, който вече споменах за него, също говорихме за платформи и приложения в нашата сфера, които вече ползват изкуствен интелект, за да обогатят услугите, които предлагат и възможностите, които имат за анализ на данни. За това днес няма да говорим, защото няма да имаме време. Нека видим следващото видео, колеги. Един пример от моя YouTube канал, който създадах миналата година, ползвайки платформата InVideo. Аз създавах скриптовете или сценариите за тези видеа. Това е образователен канал за родители. Той е на английски, благодарение на изкуствения интелект, иначе нямаше да дръзна. Той ми помагаше много за това да рафинирам езиково своя изказ и също така за създаване на глас, който да няма акцент и който да използвам за така наречения voice-over. Началото при първото видео, което всъщност е и най-гледаното ми видео, близо 100 000 гледания има, и доведе до монетизиране на канала. При него използвах изкуствен интелект и за създаване на видео футиджа, на видео
материалите. То подбираше стокови видеа, но не се справяше адекватно и поради тази причина аз се научих да правя видеоредакция и сама да подбирам тези сцени. Тоест за всяко едно видео стои много труд. Не си представите, че просто му пишете един промпт и той ви създава качествено видео. Това не се случва. Поне не се случваше до преди няколко месеца. Сега не съм създавала напоследък видеа, но ако влезете в канала ще видите, че имам над 70 видеа, но много от тях са ми отнемали дни, за да мога да ги създам. Най-малкото към текст, защото все пак се опират на научна литература, но нека ви покажа как звучи, колко естествено звучи речта. Нещо, което аз нямаше как да постигна с моя акцент на английски, да речем. Welcome to Daily Dose of Parenting, your reliable resource for parenting tips, insights, and guidance. We're here to guide you through the joys and challenges of parenthood, offering useful advice every step of the way. Don't forget to subscribe for regular updates. Today, we're delving into an exciting topic: the 10 important cognitive milestones your little one will reach in their first 3 months. Understand these milestones, and you'll be able to better appreciate the fascinating world of your newborn's cognitive development. So, without further ado, dive into the fascinating world of your newborn's cognitive development. Starting off with attention and focus. Here's something fascinating. Newborns can briefly focus on objects or faces that are within 8 to 12 inches of their face. In the first few weeks, their world is a blur, but by around 2 months, their focus sharpens. They start to sustain their gaze on an object or person for longer periods. An adorable stare-off with your baby isn't just a heartwarming moment. So next time you catch your baby's eye, know that it's an important step in their cognitive development. Moving on to sensory exploration. In these early months, babies begin to explore their environment, not by wandering around, but through their senses. They're like little detectives, picking up clues from the world around them. They respond to sounds, especially voices, and are intrigued by bright, high-contrast visuals. Imagine how fascinating a simple black and white pattern can be for them. Какво представлява емърджентизмът, на английски имърджентизъм? И защо е ключов за разбирането ни как децата учат нова информация, по-конкретно езикова? Защо е основополагащ за осмислянето на всяка една система, включително за езиковото развитие, за невронните мрежи и изкуствения интелект? Парадоксът на емърджентните феномени ни кара да се замислим как сложни, често неочаквани поведения и свойства могат да възникнат от съвсем прости правила и взаимодействия. Представете си ято птица, като всяка птица следва само няколко основни инструкции. Да лети на определено разстояние от съседните птици, да се движи в същата посока и да избягва сблъсък. Въпреки тази простота, виждаме впечатляващо синхронно движение в небето. Трябва много да се внимава с това, защото което не е присъщо на нито една отделна птица, възниква само когато те действат. В случая е създаден с платформата Eleven Това е същността на емърджентността. В следващото видео ще видите, използвала съм Attachment is the emotional and psychological connection that develops between an infant and their primary caregivers. И отново сценария е мой. Това беше поредица от видеа, свързана с понятия в психологията. Накратко обяснение за родители. Secure attachment forms when a caregiver consistently responds to an infant's needs in a warm, sensitive, and timely manner. This type of bonding fosters trust and a sense of security in the child. Research suggests that securely attached children are more likely to develop stronger self-esteem, better self-reliance, and healthier relationships. They also tend to perform better in school. За различните типове свързване. Avoidant attachment is a type of insecure attachment when caregivers are emotionally unavailable or unresponsive most of the time. Children may become very independent and learn to take care of themselves from a very young age. Example, a child in kindergarten does not seek comfort from their teacher or other adults when upset.
preferring to sit alone or distract themselves with toys. Even when injured or emotionally distressed, the child avoids showing vulnerability and does not ask for help. Impact. This child might engage in solitary play more often than group activities and appears very self-reliant for their age. И след това той отново създава глас, когато го напълните с текст. Anxious ambivalent attachment occurs when caregivers are inconsistent in their responses to their children's needs. Children may become uncertain and на следващия слайд виждате 3 снимки. Понеже децата от нашите групи, някои от тях минаха от другата страна, така да се каже, и въпреки, че са с аутистичен спектър, са в масови класове и се справят с малко помощ сами. Тази година няколко от тях бяха в 4-ти клас и имаха национално външно оценяване и според новия формат трябваше да могат да създадат текст по картинка и да правят редактиране. И за двете изкуственият интелект може да помогне. За редактирането признавам, че още не се справя толкова добре на български. Може би българският чат GPT би се справил, но за създаване на снимки беше чудесен, защото тук с децата, след като направихме на брой упражнения по това да създават текст по картинки не създадени от изкуствен интелект, започнах да ги уча как да задават инструкции, да създават неща, които на тях са им по-интересни и въобще да разберат, че за да може да ползваме една снимка за история, е хубаво да има конфликт в нея. Тук това са идеи на самите деца. И аз съм им помогнала да ги формулират така, че да получим задоволителни снимки, като при втората се виждат доста проблеми, защото тук идеята беше, че едното дете преписва от другото, но е много странна позицията на учителката спрямо децата. Виждате тук и така наречените халюцинации и грешки, които правят моделите. Защо е важно да знаем как да зададем инструкция или промпт към изкуственият интелект? Не само децата, ами и ние, за да си постигаме професионално целите. Има огромна разлика между това дали просто ще го накарате с най-обща инструкция от рода на направи игра за звук Р, да ви създаде някакъв материал или ще дадете повече специфика, за да може да адаптирате материал за дадено дете. И тук му е наистина силата. Ние няма как да създаваме толкова индивидуализирани материали без изкуствен интелект, поради простата причина, че нямаме това време. Но той се превръща именно в този ценен помощник, когато знаем какво да зададем и може да бъде много, много мощен инструмент за това да индивидуализираме и да мотивираме повече децата, защото може да им създавате материали спрямо техните интереси. Примерно, даден герой, който те харесват, да го включите по някакъв начин в материал, който сте създали за тях. Давам ви пример за един качествен промпт. Създай логопедична игра за дете на 5 години с нарушено произношение на звук Р. Детето може да изговаря Р в срички, които започват с Т, Р и Д, но не го използва правилно в финална позиция. Играта трябва да е подходяща за индивидуални занимания в логопедичен кабинет, да включва картинки и думи с звук Р в финална позиция, да използва игрови елемент, например бинго, пъзел или състезание, да включва инструкции и варианти за адаптация според нивото на детето и да включва име на играта, цели необходими материали и примерни реплики. Всички тези неща вие може да ги допълвате в последствие да ги модифицирате, но когато му зададете повече неща, той ще реагира близко до това, което вие очаквате. А е важно да имате очаквания, базирани не на употреба на изкуствен интелект, а на вашите професионални знания. Отваряме тази скоба и го казвам, за да не се осланяте само изключително на него, защото това не е нито етично, нито дългосрочно добре, тъй като има множество изследвания, които показват, че съдържанието, което ние създаваме, човешкото съдържание е важно за изкуственият интелект, тъй като когато е захранва само с синтетична информация, създадена от него самия, той деградира с времето. И тези промптове или инструкции може да ги разбиете на няколко компонента: задача, контекст, ресурси, оценка и повторение, и да вкарвате тези елементи, за да може да създадете качествен промпт. Ето пример. Създай 5 забавни упражнения за дете на 6 години с проблеми при изговора на звук Ш. Давате контекст, детето разбира инструкции, но губи интерес бързо, предпочита игри с движение.
Ресурси, прилагате примери от предишни игри, които сте играли с детето, може да дадете линкове към игри, които вече ползвате и ги има на пазара, или да ги снимате инструкциите. След което, когато той ви създаде новото упражнение, му правите оценка и генерирате отново, ако не сте доволни, или му задавате допълнителни параметри. Когато създавате системни промптове, това е нещо, което споменахме отново на вебинара и няма да навлизам в много детайли, но можете в различните платформи да си създадете все едно ваш чатбот. Той е дериват на това, което виждате като платформа, просто му задавате роля, например ти си експерт по езиково развитие с опит в ранна детска интервенция, задавате му целева група, отговаряш на въпроси от родители на деца между 0 и 4 години, да речем, цел, предоставяш практически съвети за стимулиране на езиковото развитие, тон, използвай окуражаващ тон, стил, обяснявай чрез примери от ежедневието и използвай кратки параграфи. Също така му задавате норми, можеш да предлагаш игрови дейности, описания и примери, както и адаптации, но му залагате и ограничения, не поставяш диагнози и не използваш медицинска терминология. Може да му зададете и формат, в който да изпраща, дали да е PDF, изображение, но това не би го специфицирала. По-скоро го оставете свободно, за да може, когато създавате съдържание, да ви е по-лесно. И може да дадете допълнителен контекст. Например, родителя се тревожи, че детето е на 2 години и казва само 5 думи. Много е важно да приложите ресурси, ако имате научни статии или материали, които вече сте създавали, за да му дадете пример. Това са уникалните данни, които няма как да има модела и много често не са достъпни в интернет. Внимавайте и не давайте лични данни, никакви имена, дати и така нататък, възраст на детето. Може, но не е и дата на раждане. И на тази база може да създадете по-качествено съдържание. Винаги проверявайте за халюцинации. Това са грешките, които изкуственият интелект допуска. Те могат да бъдат фактически, контекстуални, визуални, логически. Няма да навлизам сега в детайли, но проверявайте се каква литература ви препоръчва. Някой път може въобще да няма общо с темата, която сте му задали. И търсете наистина фактологически грешки, за да може да се случва това в професионален план. Естествено е добре да не спирате да четете и да се образовате, както и да мислите офлайн, концептуално и да се опитвате вие самите да създавате съдържание, а не само чрез изкуствен интелект. Стигаме до AI асистентите и AI агентите, така наречените автономни или поне до някъде автономни системи. Каква е разликата между тях? Едните са по-реактивни асистентите, а другите са по-активни и автономни. Затова се наричат агенти. Целта на AI асистентите обикновено е да дават информация или да създават съдържание чрез диалог, докато AI агентите имат някаква цел да автоматизират клинични задачи, да правят терапевтично планиране на базата на данни и да следят за напредъка на детето. Затова и те са по-автономни и се смята, че могат да автоматизират част от процесите, които ние всеки ден извършваме в работата си. Базирани са на базата на комплексни промптове, т.е. зададени са им логически вериги, мисловни вериги и верижни промптове, които се активират при определени ситуации, т.е. те анализират контекста. Говорим в момента за агентите и за асистентите. Като накратко ви представям един цикъл на генеративния реактивен изкуствен интелект, т.е. на асистент. Получава промпт, давате му някаква задача да ви генерира материал, примерно. Той го прави, вие го преглеждате, редактирате, давате му обратна връзка, вследствие на което той може отново да направи редакция и да ви създаде ново съдържание. Виждате графиката, когато говорим за агенти. Тук имаме цел, възприемане и анализ на средата, избор на действие, което да бъде осъществено и съответно оценка на резултата. Тук това може да бъде на базата на 10 генерирани материала
и върната обратна връзка от родител, изкуственият интелект да препоръча нов тип материали, нова стъпка. Хубаво е това, естествено, вие да го следите, ако ще създавате такава система, защото все още не вярвам в пълната автоматизация на тези процеси. Тук съм направила една координатна система, няма да се спирам на нея. Ето тук пример за един логопедичен асистент, който просто реагира, генерира, ревизира и отново генерира, наречен логос, и обхвата, който би могъл да има той, да създава персонализирани артикулационни упражнения, DAC пиктограми, да създава упражнения, свързани с социална прагматика, може да бъде ABA асистент, който събира данни и ги класифицира. И тук стигаме до TeraLogos, прототипа на AI логопедичен агент. Той вече открива, анализира, планира, взема решение, изпълнява и надгражда. И съответно той може, между другото, да използва и асистентски функции, т.е. не си ги представите задължително разделени, но когато имаме агент, обикновено той върши някакви действия, отвъд това само да създава съдържание. Примерно може да пише имейли, при агенти, които са свързани с продажби, може да инициира връщане на продукт, например, когато вие не сте доволни по някаква причина, или да ви препоръчва индивидуализирано продукти и така нататък. Това важи и примерно за логопедични продукти, ако искате да създадете такъв агент. Може да проследява напредък, например, при поредица от генерирани упражнения, както дадох пример, ако говорим за ABA агент, който класифицира данни, той вече дава предложение за терапия и може дори да действа автономно. Да кажем, ако не може да си позволи човек да отиде при специалист, може да разчита на изкуствения интелект, стига той да е тестван предварително, този агент, за да помага на родителя, съответно да се създават упражнения или да анализира определени взаимодействия вкъщи. Това е прототипа на моя AI логопедичен агент, TeraLogos. Той е въз основа на GPT 4.0, който е мултимодален модел. Виждате му тук архитектурата. Това, което е важно, е да разберете, че сърцевината на изкуственият интелект е модела плюс паметта. А паметта включва това, което вие му давате като научни материали, статии, процеси на работа, съдържание, което е специфично, данни, без лични данни, и на краткосрочната памет, т.е. това да може да помни диалога с даден клиент, който вече е провел, и да не започва разговора всеки път от началото. Все едно да познава човека, който стои срещу него. За да може да се случва това, се използват мисловни вериги, авторефлексия, алгоритми за решаване на проблеми и разделяне на стъпки, както и ограничения, за които вече споменах и при промптовете системните. Използват се инструменти, за да може модела да търси в интернет, трябва да е интегрирана търсачка, може да му сложите собствен глас, ще видите едно видео с моя глас след малко, където работя с платформата за създаване на агенти VoiceFlow. Има множество вече такива платформи, някои от които не изискват да можете да кодирате, т.е. да програмирате, тъй като аз не мога. Тествам различни. В момента съм се спряла на една нова, която няма как да представя нея, защото буквално от една седмица работи с нея, за да мога да преценя къде точно да създам в крайна сметка този агент, тъй като това са платени услуги и на този етап за мен е повече игра, т.е. не е нещо, което има възвръщаемост, и затова искам да преценя къде да инвестирам средства. Виждате, че в крайна сметка архитектурата на този AI агент е така направена, че да има разклонение, използване така наречения раутинг принцип, има разклонение за родители и за логопеди, т.е. информацията се създава по различен начин, в зависимост от това дали AI агента комуникира с логопед или с родител. Тук виждате още веднъж архитектурата, която съм създала за VoiceFlow.
който ще видите сега и на видео от преди няколко седмици, и различните задачи, които има, в зависимост от това дали комуникира с логопед и с родител. Например, с логопеда има за задача да генерира ресурси, да отговаря на въпроси, да води бележки за прогреса, като все още тук е повече в ролята на асистент. Все още не съм стигнал до нивото, на което да му задам задачи, които да изпълнява автономно. И виждате за родител проследяване пак на напредък, автономен план, напомняне на родител да кажем за час или за това да се свършат домашни. Добър вечер, колеги. Вече знаете, че обичам да... Аз ще прескоча една част от това. Правила е всъщност на базата, която представя, да задам моя глас, т.е. свързах чрез един API адрес агента с моя клониран глас в Eleven Labs. Има такава възможна интеграция. Не се изискват кой знае какви компютърни умения, но някакви базови трябват. Следствие на което го интегрирах в моя сайт и сега там има такъв чат, диалогов прозорец, където можете да чуете моя глас. Отдолу си пише, че е изкуствено генерирано това. И съм окачила вече на моя агент доста информация в паметта, т.е. научни статии и книги. Сега, за съжаление обаче, тук ще трябва да изгледаме цялото видео, което не е много оптимално. В пост, че се опитам да създам своя първия логопедичен. Копирам един промпт, който съм задала. Така, ще направя кратка пауза и ще изчакам да стигнем до същество. Сега ще чуете как копирам един промпт, свързан с моите дъщеря. Седно поемам родителската роля. Първо това, което чувате и което изчитаме моя собствен глас, и след това чувате и отговора с генерирания с моя клониран глас от самия асистент. Понеже е безплатна версия, не е сложено моето лого. Ползва ChatGPT 4.0, но в платената версия, освен че може да се сложи логото, може да сменя и между различни модели спрямо това какъв е въпроса или каква е операцията, която очаквате да извърши той. Защото агента може да извършва вместо вас цяла поредица от действия. В този случай той по-скоро прилича на асистент, защото отговаря основно на въпроси или създава съдържание, но за в бъдеще такъв агент може да се създаде и, например, за административна работа. Все още обаче нямам готовност за такъв. И сега нека го тестваме с този промпт и да чуем как звучи. Промпт е: моето дете е на 5 години, тя е билингвална с български и испански, има леко изоставане в езиковото развитие, трудно е да общува с връстници, има желание. Какво трябва да предприема, за да й помогна да общува по-добре? Аз вече съм предприела някои неща, разбира се, не очаквам изкуствения интелект да ми свърши тази работа, но просто искам да видите как реагира и къде се затруднява, както и да чуете как звучи с моя клониран глас. Разбирам, че искаш да помогнеш на детето си да се развива в комуникацията. Ето няколко стратегии, които могат да бъдат полезни. Първо, създайте рутинни моменти за разговор. Включете разговорите в ежедневието, например по време на хранене или игра. Задавайте отворени въпроси, за да я насърчите да говори. Второ, използвайте игри. Игрите с ролеви сценарии, където детето играе различни роли, могат да помогнат за развиване на социални умения и диалог. Трети, четене на книги. Четете на двата езика и задавайте въпроси, свързани с историята. Това ще помогне за разширяване на речника и разбирането на структурата на изречението. Няма за какво. Радвам се, че мога да помогна. Ако имаш още въпроси или нужда от допълнителни съвети, не се колебай да питаш. Успех с детето и приятно време заедно. Така, прекъснах го, просто за да не изчита всичко. Вие чухте на числителните, че се затруднява, когато изрежда отделните. Така, чухте тук. Няма да оставям видеото до край, защото времето е много напредна. Дори когато записвам, успявам да го пресроча. Ще кажа само, че има няколко платформи, една от които е
N. Другата е VoiceFlow, която видяхте сега, както и On Demand. Много са. Опитвам се, нали, в момента да взема решение коя да ползвам, но в сърцевината на всеки един такъв AI агент трябва да изберете един модел и съответно трябва да обогатите неговата памет. И след това вече да имате ясна идея какво искате да автоматизирате и какъв тип съдържание искате да създавате, именно чрез тази допълнителна информация, която сте му задали. Какви са етичните проблеми? Някои вече ги споменах. Един от тях е свързан с бази данни, с лични данни, бази данни. Тоест, за това, че трябва много да внимаваме какви данни му задаваме. Първо предстои да наблюдаваме нещо, което вече се случва, т.е. локални модели, които потребяваме на персоналните си компютри, които не е задължително да има достъпност всеки до тях, както се случва сега, т.е. там ще можем да използваме личните данни, но е хубаво отново да са кодирани. Също така е важно да си даваме сметка, че както подобрява и индивидуализира терапевтичния процес чрез тази цялата информация, изкуственият интелект все още прави много грешки, има множество халюцинации и започва, тъй като, нали, много от големите компании постоянно се надпреварват, започва да проявява и поведения, които не винаги можем да очакваме, да има така наречените баяси, спрямо и данните, с които са тренирани тези модели, също така да се държи арогантно на моменти. Тоест има много неща, които следва да имаме предвид, когато работим с изкуствения интелект. Това е на много, на много ниско ниво етични проблеми. На глобално ниво стои въпроса: ще ни измести ли един ден, какви са опасностите, свързани с личната ни сигурност, с използването му във военното дело и куп други такива, които няма как днес да обсъдим. И, нали, да не забравяме, че всъщност следва да ни е помощник и да ни помага да имаме по-добър контакт с клиента, а не да ни замести, въпреки че има и роботи вече, които показват доста добри резултати при децата с аутизъм, но все пак се надявам, че нашата професия е една от тези, които последно биха били заместени, тъй като елемента с общуването е много ключов. Колеги, благодаря ви за вниманието. Искам да благодаря на Елена Бояджиева за това, че предостави този запис. За мен е изключително ценно, че можах да представя тази информация. Ще я кача и в моята група Изкуственият интелект в логопедията, така че да имате достъп до това, което днес разказах. Ще бъде качена и в YouTube, така че можете да изгледате това, което разказах отново, ако не сте присъствали. Благодаря ви за вниманието и много се надявам следващия път да се видим на живо. И ако трябва, просто ще планирам и ще взема и дъщеря ми с мен, за да нямаме повече такива емоционални и драматични моменти с нея. Всичко добро, желая ви приятно изкарване на конференцията и ползотворно от тук нататъка. И на последно място в моята презентация, но всъщност то е първото, да благодаря на Роси Йосифова за това, че създаде този формат и че някъде отгоре тя бди над нас и всъщност всичко това се случва благодарение на нея. Тя беше първият човек, който ми подаде ръка, когато се върнах в България, и първият човек, който ме взе при него да правя практика и ми се довери. Безкрайно съм и благодарна и съм сигурна, че нейното дело ще продължава да ни сплотява и да ни обогатява професионално.